Това е телефонът на Бързаков, аз съм Енчо и много ми харесва да седя тук на трона. Мога да си подремна, но няма. Бързам да ви представя тези, които вече са си приготвили своите изпълнения. Вие малко по-късно. Сега тук, на сцената, пред вас, ще се покаже и аз не знам кой. Нека да го видим всички. А това е коя? Коя се казва Ивана? Аз. Ха! Верно! Тя е Ивана. Какво ще ни изпълниш, Ивана? Песничка. На пианото ще ти компанира моят оркестър днес в пълен състав. Стела и пианото. Ти ли ще си държиш микрофона или аз? Да. Аз. Мама ми купи днес нова книжка с картинки, аз интерес и изисквам избори. Тук зайче, там го кони. И друго не беше. Беше? Не, Беше? Кого го гони? въви Лиса. Зайчето гони кума Лиса. Да, А кума Лиса спасява таралежа през това време. да. Значи тук зайче кума Лиса гони, тя пак таралеж спасява. Да, така. А после как завършваше? Тук не беше по-натам. Ти така го знаеш. Да, Ти ли измисли тази песен? Да. да. И всички деца сега ще я научат от тебе, бе. Ще научат А ти откъде я научи? от децата. А и ти от други деца. Това е, така да се каже, твоя версия. Да. Не се ли страхуваш за авторското право? Не. Не. Да. То не се облага с данък. Добре. Искам сега да се покланеш, докато ти ръкопляскат. Аплодисменти! Благодаря ти. Ето как Силви ще те посрещне и да видим коя е следващата. Гичка! На колко си години? Отчетки. Какво ще ни кажеш, Гички? Стихче. Добре, вземай микрофона, обаче искам да говориш много силно. Разбрахме ли се? Да. Добре, аз ли да ти го държа или ти ще си го държиш? Аз. Ето така към публиката, ето така. Малък чешко свързан кихна и заминаш и далече. Баба Марта се усмихна и на Шунчо шветъл рече. Хайде, Шунчо, ставай, сине, цяла зима спа на воля, но сега поля градини, тебе чакат и се моля да ги щоплиш. Ещо накрая малко се развали римичката, така ли е точно? Да, Или ти го позабрави малко към края? да. Откъде го научи това? Откъде научи стихотворение? Госпожата ми даде. А тя ти го даде? Да. Как ти го даде? Баба Марта. А ти да го дадеш това на баба Марта? Да. А тя как ти го даде? Така ти разтвори главичката, така. Пъхна го вътре и затвори. Така ли? Да. Ето така се учат децата на стихотворение в детската градина. Ето да имаш ли голяма дупка? Чакай малко. Ама нищо не си личи. Браво на твоята госпожа. Тя е голяма майсторка. Да. А ти как ще го даваш на децата? Аз съм все едно, не, на баба Марта ще го даваш. Аз съм баба Марта, как ще ми го дадеш? И ти ли ще ми го сложиш в главата? Не. А как? Как ще ми го дадеш? Марта ще го дадем. Добре, да, аз съм баба Марта. Добър ден, моето момиче, аз съм баба Марта. Какво си ми приготвила? Какво си ми приготвила? Какво си ми приготвила, бе? Кажи ми, момиченце! И какво се смей? Уж им дадоха. Какво им наливат в главите днес учителки? Добре, искам сега, край на сценката, искам ти да се покланеш и да ти ръкопляскат. Аплодисменти!
Много красива рокля, обаче стига сме ти се радвали, нека да освободим място и за другото дете. На сцената излиза едно усмихнато детенце, което се казва Йоанна. Ти ще да ни изпълниш? За българска роза. За българска роза. Ти да не си отказал лък? Не. Не е реклама на завода. Не. Добре. Ето, вземай микрофона и започвай. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Сели в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня за домашния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас. Всички нас. Браво, Матони. Как мислиш, че тази роза как ще ни напомня? Не знам. А защо трябва да си вземем роза и къде да я сложим, за да ни напомня? За да я засадим. Да я засадим или да я сложим в хербария? Хербари. В хербария е по-добре, нали? Ако пътуваме да може да си я пренасяме, нали така? Да. Добре. Ти откъде научи тази песничка? От мама. Тя певица ли е? Не. Добре. А какво работи? Постригва. Ето, значи вижте откъде се учат хубавите песни. И моята майка е фризьорка. Беше де. Сега искам да се покланеш, докато ти ръкопляскат. Аплодисменти! Браво! Да видим коя е следващата. Обаче. Дианче, какво ще ни изпълниш? За лакомчо. За лакомчо. Вземай микрофона, само да не го изядеш. Ти лакомчо ли си? Не. Не, добре, давам ти го. Лакомчо. Слива с костилка, който изяде. Слива в корема ще му порасте. През носа устата и ще гледат вън. Сутрин в корема ще се скрият пак, а в очите ще оставят знак. Който ги погледне, той си вече знае и с такива дечица никой не играе. Чакай, не можах да разбера с какви дечица никой не играе. Лакомчо, никакви дечица не играят с лакомчо, що ме... Защото са му пораснали клони през ушите? Да. Я да ти видя ушичките. Нямаш клончета. Храниш ли се добре? Да. Добре. Ама не си лакома. Не. Добре. Подбираш ли си храната? Да. Добре. Имаш ли лакоми приятели? Познаваш ли някой лаком? Не. Не, Защото ще ти питам как така растат тия клони от ушите, но няма. Сега се покланя, за да си събереш много аплодисменти. Аплодисменти! Благодаря ти. Нека да видим сега. Тук на сцената ще се появи първото момченце. Какво ти е това на главата? Шапка. Каква е тая шапка? От тук е. От тук някъде? Да. Витаят шапките и ти ги хващаш из въздух. Да. Това е въздушна шапка. Да. Какво ще ни изпълни? За баба Марта. Баба Марта бързала, мартеници вързала. Първо на гората да листат листата и да дойдат всичките. И да дойдат. Какво ще бе? И да... Да. Ластовички, птичките... Да, малко го забравих. Добре, можеш ли да продължиш нещо, импровизирай нататък, само да си го завършиш? Чакай да се сети какво ще.
Айде, че свърши детското шоу, кой по-най. Добре, ще почна от начало да видя дали ще се сетя пак. Добре, ама по-бързо. Добре. Баба Марта бързала, мартенички вързала. Първо на гората да листат листата и да дойдат всичките, щъркилите птичките. Първият певец, косът хубавец, после на градините да цъфтят гергините и божури шарени, и латинки алени, ябълки да зреят, круши да жълтеят, а пък на дечицата вързана ръчицата. Мартенички с весни червени, да са разнобурни, да растат засмени. Браво! Ей, така си го спомни сега от първия път. Да. Ми сега можеш да се покланяш, ама толкова артистично трябва да се покланяш, че да събереш много аплодисменти. Да замажем това, че забрави. Да. Добре. Аплодисменти! Добре. Да видим сега кой е следващия. Пепи, вземай микрофона и започвай с много силен глас. И го забрави още от началото ли? Мама ми... Да, с силен глас обаче. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлиствам лист по лист. Тук зайче как играе, кума лиса как го дебне. Таралеш на кълбо, ще избави зайчето. Чухме още една версия на тази песен. Ти ли я измисли тази? Да. Аха, ама чуго от това момиченце и си добави друг текст. Или тя го е чула от тебе? Ти ли я чу от нея или тя го чу от тебе? Аз го чух от нея. Ага, и си го преработи по нов начин. Не се ли страхуваш, че ще ти иска авторско? Не. Аха, добре. Смело тогава. То пък кой ли го зачита за нещо? Искам да се покланяш, докато ти аплодират. Аплодисменти! Благодаря. Да видим кой ще бъде следващия. Здравей! Да, ти. Здрасти. Ето аз съм Енчо. Ти как се казваш? Буден. Буден. Младен Да. или Буден? Буден. Младено. Да. Добре. Вземай Младене микрофона и започвай с много силен глас. Детската градина, всичките деца, удици за голата, да без деча. Удици за голата, да без деча. Гондол той течна и те усмихна. Бабе, тя им рекла. Ча. Добър ден, деца! Така ли завърши? Да. Добре. Откъде го научи това? От мама Ани, от тази ден. Ба ти много хубаво пееш. А пък още по-добре, че на пианото ти акомпанираше Стела. А ръкопляскай. Искам да й ръкопляскаш на Стела. Така, виж колко се радва и тя. Колко му трябва на актьора. Добре. Значи ти трудно ли я научи тази песен? Много трудно. Да. Колко пъти ти я повториха? 5. 5 пъти, ако са ти я повторили, значи бързо учиш. Да. А ти на колко си години? Ти на колко си години? На 2? Да. Браво! На 2 години и с 5 пъти го е запомнил. Сега се поклани, за да ти ръкопляскат. Аплодисменти!
Добре. Свърши вече. Аплодираха ти. Сега да видим кой е следващия. Хоп! Круме, ти какво ще ни спомни? Бяла спретната каштърка. Обаче, както се разбрахме, още по-бяло, още по-спретната и с още по-силен глас. Бяла спретната каштърка, с две липи отпред. Тука майчина миловка, сетих най-напред. Тука под липите стари, неведнъж играх. Тука с весели другари, подскачах и смях. Къщичка на дните златни. Като свиден и мил, и за царските палати не бих те заменил. Браво! Това откъде го знаеш? И баба и дядо ме научиха А ти на колко си години? на 7. На 7! Един пенсионер участва. Вече след 7 години нямаш шанс да участваш, така че този път ти е последния шанс. Пожелавам ти много късмет. Сега се покланя много хубаво, да го изпиля това, да ти ръкопляскат. Аплодисменти! Благодаря ти. Сега ще направим един малък антракт. След това ще продължим с втория кръг. Във втория кръг ще слушаме и ще гледаме Латино партизани и Искрен Пецов. А пък сега ще започне Рали Амброзоли. Рали Амброзоли. Идват децата, които ще се състезават с тези камиони, пълни, както виждате, с много шоколадови вкуснотийки и разни други изненади. Тук е трасето, това е трасето. А виждате, това е волана. Чрез това нещо се управлява камиона. Трябва да го вземете в ръце, като кажа старт, и да започнете да намотавате конеца. Тоест трасето. Това е пътя, по който се движи камиончето. Готови ли сте? Готови? Старт! Вземай го и започвай да караш камиончето. Намотавай кончето. Така, не трябва да пристъпвате назад. Не трябва да пристъпвате назад. Не, обратно. Ето така. Давай! Единият камион не застава, другия камион е много бърз. Така. Изпадна един товар. Чакайте да го натварим, да не кажат после, че с по-лек товар е победила. И така. Вижте един шофьор, който много се старае. Имаме победител! Ти как се казваш? Вяра! На колко си години? Не знаеш? Тя не знае на колко е години, но спечели това рали. Освен това, което е в камиончето, печелиш още един пълен комплект от всички тези шоколадови вкуснотийки и изненадки. Една фанелка от Амброзоли, тази шапка от Амброзоли, тези шапки също остават за вас подарък. И това, което е всички лакомства, които са в камиончето, остават за вас подарък. Завърши рали Амброзоли. Така, щастлива ли си? Да. Участвала ли си друг път в рали? Не. Пожелавам ти... Чувала ли си за други ралита? Не. Не, разбира се, най-известното е рали Амброзоли. И така, продължаваме нататък. Започваме с актьорските задачи. Сега ще танцуваме и ще пеем. Елате при мене. Сега ще ви го покажа как прави това Искрен Пецов с Латино партизани. Музика! Всеки от вас ще вземе тази китарка. Стига си говорил, чакай да кажа няколко думи. Чакай да кажа аз няколко думи. Добре бе, свирете бе! Е, сега започват да свират. Se desliza čaše tequila, do mene volaski, gore šta pachanga tancuva, pisalica su gati, po glavi a šipa si pada, života mi les domina.
не зная дали съм бил там. Кайман, кайман, кайман не гони кайман. Не знам, не знам, не знам дали съм бил там. Познавам лично и видео, а те ге бара на снимка. И като първи амиго си цакахме здраво белота. Джамайка и Рио, Рито за мач Марадона. Боже, как ви ги говоря, не знам дали съм бил там. Кайман, кайман, кайман не гони кайман. Не знам, не знам, не знам дали съм бил там. Живота е да си живеят, а другите плуват на сухо. Големите риби царуват, каймана не гони кайман. Косата ми вече е бяла, пак съм с чаша текила. Без да съм мърдал от тази, проклета подуешка гара. Кайман, кайман, кайман не гони кайман. Не знам, не знам, не знам дали съм бил там. Позабавлявахме се заедно с Искрен Пецов и Латино Партизани. Сега се пригответе да им ръкопляскате. Нека първо за Диляна Пецова. Диана Пецова, извинявайте, Диана се казва. Сега за Ивана Пецова. А сега и за тази латино партизанка. Йоана, ела тука, излез напред да ти видят хубаво. За Йоана. Йоана партизана. Пепи Пецов. Ела сам Пепи, да видим Митко. Благодаря, Митко. Нека да видим Крум от Латино партизани. И сега Младен Пецов от Латино партизани. Най-големия Латино партизанин. Ела тука, Младене. Трябва да се покланеш, аз се поклони сега хубаво. Не, ето това трябваше да направиш. Добре. Крум и Гичка си сядат на местата с по едно меченце в ръченцата. Меченцата са от Бързаков, а пак ние продължаваме нататък. Преди да продължим обаче нататък, ще направим още една игра. Този път ще направим с желаящи родители от публиката. Наградата е, вижте откъде. Спонсор на тази игра е Пица Палас. Внимание! Ето тук при мен са желаящи. Вие как се казвате? Сълка. А вие как се казвате? Марио. А вие? Младен. Вие сте на този Младен. Точно така. Бащата. Да ви е жив и здрав, страхотен е този. Аз ще имам зечове, нали? Вие ги отглеждайте добре. Така, внимание! Скороговорката, с която трябва да си спечелите пица е калпак, потлък,
Извинете, започваме от начало. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Казвам го още един път. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Започваме. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Пак кълпак. Добре, две грешки само. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Само една грешка. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Само една грешка. Вие продължавате за второ разиграние. Благодаря. Значи, кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Кълпак, под кълпак, над кълпак, пак кълпак. Кълпак, под кълпак. А, нека пак! Нека пак! Вие си спечелихте, Марио! Браво! Вие печелите тази току-що донесена топла пица от Пица Палас. Видяхте на Ветоша 34. Нека да си опитате после. Само че след шоуто ще ви дадем, защото да не почнете да ядете веднага. Аз винаги си изкушавам веднага да започна да я ям. Но сега ще се въздържа. Продължаваме нататък. Искам да ви покажа сега децата и да разберем нещо повече за тях, преди да определим победителите. Така... Ти как се казваш? Мама. Така, искам да минем малко нататък. Е така, хоп, прехвърчаме във въздуха. Ето тук пак има твърдо местенце. Забелязваш ли? Не. А тук как е? А, тук пропадна. Чакай да видим. Хоп. Ето тук е по-добре, нали? Да. Добре. Кой те доведе днес? Мама. Къде е тя? Да помага да я видим. Това е мама. Тя с какво се занимава? С бачето ми. С барчето ти. Не, Ти имаш барче. не. Моето баче. Моето сестиче. Чак се, братче или... Е, Бебе. да, бебе. Колко е голямо? Не е голям, той е малко, е толкова. Ама от земята или от тук, от купчето? Е така е моето баче. Колкото купчето. Да, Ама налегнало или направо? направо. Аха, добре. Ами то братче ли или сестриче, не можах да разбера. Бебе. Аха, бебе. А не си го гледала какво е? Не, Дали е момченце, дали е момиченце, няма значение. той е момченце. Момченце, сигурна си. Да, Откъде знаеш? Преди малко се колебаеше, братче или сестриче. той е бебе. А бебенце, още не му личи много какво е. Така ли? Да, Добре. Ами, кога се роди? Скоро? не, когато преди сватбата, когато се оженихме. А преди сватбата си роди, така ли? Да, Аха. Добре, няма да разпитвам повече, да не злепоставям майките и бащата, защото и без това се сърдят много хора, че ги злепоставям. Ами, я ми кажи... Чакай да ти кажа нещо. Ти играеш ли си с него? да. Как си играеш? Играем си на татко и на майка. Кой е таткото, кой е майката? Да, Кой е таткото, кой е майката? аз съм майката. А бебето е таткото. Да, И как така? Я ми разкажи нещо за играта. Как си играе? на татко и на майка. Добре, де, как си играе на татко и на майка? Да се занимава на кукличките. А с кукличките се занимават. Това ли правят майката и таткото вкъщи? Да, Играят се с куклички. да, А не ходят ли на работа? не, И татко ти не ходи на работа. да, А кой ви храни? Кой ви купува? sama. А ти ги храниш. Откъде вземаш храна? Когато взимам пари, Откъде вземаш пари? Кой ти плаща? Ти какво работиш? Сега работиш ли нещо? не, А какво ще станеш като пораснеш голяма? майка. За това мислиш, че ще ти плащат, така ли? И майка. А лекарка и майка. Да, и певица. Лекарка, майка и певица. Да, Добре, кога ще си лекарка? когато съм в кабинета. А кога ще си певица? Когато няма бабички в кабинета. Аха. А когато има бабички, ще си лекарка. Да, Ами, кога ще си майка? когато отида вкъщи. Аха. А в къщи, ако има бабички? Да няма бабички в къщите. Двете. По домовете няма ли бабички? Не. А какво има по домовете на хората?
майки, има татковци. Всичко има. Само бабички няма. А те къде са? Те са по лекарските кабинети, се оказва. Да. Аха, сега разбрахме къде се губят бабичките. Добре, искам сега една много хубава усмивка срещу онази камера. Най-чаровната усмивка. Аплодисменти! Я се засмей да ти чуят. Добре, нека да освободим сега място за другото момиченце. Диана, ела при мене. Кой те доведе днес? Мама и тате. И двамата са тук. Я да помагат да ги видим къде са. Това е баща ти, който спечели пицата. Да, Марио. да. И аз го познавам вече лично. Майка ти как се казва? Елза. Елза, и че красиви имена имате двамата. И ти Диана. Какво означава Диана? Знаеш ли коя е Диана? Аз. Ти. А откъде ти е дошло името? Кой ти го измисли? Мама и тате. А те знаят ли какво значи Диана? Да. Какво? Не са ли ти казвали? Не. Не. Добре, айде после ще научим повече. Казва ли са ти, майка ти прави така? Ще скъсам ушите после в къщи, като се прибирам, дето не му отговори на Енчо. Знаеш ли какво е Диана? Да. Какво? Това означава, че си дете. Ето това се казва работа. Аз пък мислех, че една древногръцка богиня на лова, обаче няма значение. По-вярно е това, което ти казваш. Ти какво ще станеш, като пораснеш голяма? Манекенка. Можеш ли да ходиш като манекенките? А сега ходиш на манекенски курсове? Още не. Още не. Я покажи как ходят манекенките. Ето, ела тук. Така ще се дръпна малко по-настрани. Ето тук. Ела при мене като манекенка. Не се върне обратно като манекенка. Хоп. Така ходят манекенките. Важното е да запазят равновесие. Искам сега една много хубава усмивка срещу онази камера. Аплодисменти! Благодаря ти. Я да видим сега другото момиченце Йоана, която ни изпя песента за розата, за България. Оп, лекичко. Така, спокойно. Кой те доведе днес, Йоана? Мама и баба. Къде са? Я да помагат да ги видим. Къде са? Това са! Помахайте хубаво, нека да ги видят всички наши телевизионни зрители. Виждате, това е братчето ти, нали? Да. Да. То как се казва? Атанас. Атанас на колко е години? На една. А ти на колко си? На 4. Биете ли се двамата с Атанас? Не. Не. А ти гледаш ли го, когато майка ти е заета? Помагаш ли на майка си вкъщи? Да. Каква домакинска работа обичаш да вършиш? Не знам. Не вършиш никаква домакинска работа? Не готвиш, не чистиш, не переш? Не. Не бавиш братчето? Не. Не. А какво обичаш да правиш вкъщи, когато никой не те гледа? Да се играе. На какво? На рекърки. На рекърки? Да. Какво е това? Да. Колко лекарки сте? Една. А само на една лекарка. А кой ти е пациент? Кого лекуваш? Как? Кака? Да. А ти имаш и кака? Да. Колко... А майка се смее се хвана за главата. Верно ли? Верно ли? Да. Бабата каза верно. А баба ти, нали? Да. Добре. Искам сега една много хубава... чакай. Забравих да те питам най-интересното. Какво ще станеш, като пораснеш голяма? След години, когато си гледаме това шоу и ти вече ще си някаква нещо ще работиш. Какво ще работиш? Как си го представяш в бъдещето? Да, лекар. А пак ти тренираш от сега за лекар. Да. Добре. А ако не можеш да станеш лекарка, каква ще стане? Певица. Добре, значи ако не ставате за лекарки, ставайте певици. Какви песни ще пееш? Които мога. Които можеш? Да. А ти много ли можеш? Не. Не. Добре, ти ще научиш за по-нататък. И ти ли ще пееш, когато няма бабички в кабинета? Не. А ти ще пееш на бабичките, които чакат по кабинетите? Не. А на кого ще пееш? По телевизията. А по телевизията!
Много е лошо по телевизията. Ако пееш в една телевизия, няма да ти дават да пееш по другите телевизии, ама както и да е. Една хубава усмивка в онази камера. Аплодисменти! Така. Дано до тогава да разрешат да пеят хората по всички телевизии, да не ощетяват актьорите, така? Ти как се казваш? Пепи? Да. На колко си години? Значи, Кой те доведе днес? мама и бате. Къде са те? Ето ги там са мама и бате. Ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Полицай. Айде и пак районното управление се събира. И лекарския кабинет. Поликлиниката и районното управление. Ако не ставаш за полицай, какъв ще станеш? Доктор. Значи от районното отиде в поликлиниката. Добре, ако и двете места са заети, и за доктор, и за полицай, какъв ще станеш тогава? Певец. Добре, и певец не ставаш. Какъв ще станеш тогава? Войник. Войник? Да. В коя армия? В България. В България? Да. И какво правят войниците в България? Стрелят По кого? по бандитите. Кои са бандитите? Според тебе как мислиш, кои са бандитите? Какво означава бандитизъм? Където убива добрите хора. А бандитите убиват добрите хора, а войниците убиват бандитите. Да. Войниците не са ли лоши, когато ги убиват бандитите? Не. Не трябва ли да се хващат и да се вкарват по затворите? Не. Не, по-хубаво е да се убиват. Да. Пазете се, идва радикалният министър на войната. Искам сега една много хубава усмивка в онази камера. Аплодисменти! Освободи място да се качи Митко. Хоп. Хоп. Митко, кой те доведе днес? Кака. Къде е кака? Я да помаха? Това е кака ти, тя ти е сестричка, така ли? Да. Ами да. Ами, тя вика, защо лъжеш, бе? Не викаш така. А как вика? Казал, че лъжеш. Викам, лъже. Ами, Добре. А само ти е кака. да. Но и ти не знаеш точно какво. Да. Тя е, понеже е по-голяма от теб. Да. Да не сте съседи. Ами съседи сме, тя живее на четвъртия, аз на първия. Ай си другарувате, така ли? Да. А просто ти си приятели. Да. Това не ти е гаджето. Да. Имаш ли гаджет? Не. А още не. А ти затова с кака си все още ходиш. Ами, тя с какво се занимава? Ами работи, лекарка е. А лекарка е. Тя пее ли на бабичките? Не. А какво ги прави? Ами, никакво. Лекува ги. Ама ти ходила ли си с нея? Не. А никога не си ходила с нея. Ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Пилот. На какво? На самолет. На какъв самолет? Военен или пътнически? Пътнически. Пътнически. Докъде ще летиш? За Франция. Добре, като пристигне самолета във Франция, вече каца, какво ще кажеш на пътниците? Че сме пристигнали. Я го кажи. Каца самолета и пилота иска да ви каже няколко думи. И уважаеми пътници, пристигнахме. Къде? Във Франция. Абе, ако са французи? Ако не съм французи, Не, те ако са французи, французите как ще те разберат? как ще да разберат? Който е пилот, Обясняваш с жестове. Какво? знае всичките езици. Ти знаеш ли сега други езици? Не. Не. Добре, пожелавам ти да станеш пилот, да научиш всичките езици, които съществуват по света, да можеш да съобщаваш на пътниците къде са пристигнали, така че и чужденците да те разберат. Една усмивка срещу онази камера. Аплодисменти! Благодаря ти. И при мене идва Младен. Ела, Младене. Заповядай, качи се тук. Хоп! Дай стъпи с другото кръче. Добре. Къде си? Младен?
Къде си? Тук да се обърнем сам. Така. Така. Кой те доведе днес? Мама и тати. Да помахат да ги видим. Ето ги мама и тати. Всъщност татите го видяхме в играта вече. Я ми кажи, ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Президент. Президент? Да. Президент на какво? На България? Да. Добре, като Петър Стоянов. Да. Добре, какво ще направиш като станеш президент? Защо искаш да станеш президент? Защо искаш да станеш президент? Какво работи президента? Куди улиците на президентите кудилут. Какво? Пак го кажа. Кудилут. Козируват? Да. Кой им козирува? Улиците. Войниците им козируват. Това работят президентите, така ли? Да. Добре, ти като станеш президент, ще промениш ли нещо? Ето, обърни се към публиката. Да. Какво ще направиш като станеш президент? Кажи ли? Нещо ще направиш ли по-различно? Да. Какво? Някаква реформа. Да. Каква реформа ще направиш? Кажи ли? Как беше? Ти докато се чудиш, той мандатът ти ще свърши. Да. Добре, намисли си нещо. Какво ще направиш? Ще намалиш цената на играчките, ще повишиш цената на бензина. Какво ще направиш? Ще повишим цената на бензина. Ще повишиш още цената на бензина. Не гласувайте за него! Сега обаче искам една много хубава усмивка, се едно току-що ти е свършила предизборната кампания и ти си президент на България. Помахай на телевизионните зрители и се усмихни хубаво. Аплодисменти! Ето това беше. Това бяха всички деца в детското шоу "Кой е по-по-най". Ела, младене, иди с Кака и Ива, защото сега наближи времето вече да се разделяме, да видим кой ли е станал мистер и мис по-по-най. Всички деца, които участваха, ще си седнат на местата с по един подарък, а пък виждаме тук мистер и мис по-по-най. Това е Ивана. Здравей, Ивана! Честита победа! Ела да си избереш една играчка. Всяка една от тези играчки е потенциално твоя. Знаеш ли какво е потенциално? Да. Добре, вземай си я потенциално. Ето тази вече реално ти стана твое това патенце. Иди при Кака Силви, за да дойде и Младен да си избере той една играчка. Той е победител в днешното шоу Мистър по-по-най. Която играчка си избереш, веднага става твоя. Вземи си една. Вземи си я. Този Мики Маус е твой. Ела при мене. Опа! Ела при мене. Ето с Кака Силва отиваш на трона, а пак вие искам да видите телефонът за контакти с Бързаков. 943 3708. А пак аз сега отивам да ви покажа победителите. Да видим дали ще се съгласят да се оженят. Ти, Ивана, съгласна ли си да се ожениш за Младен? Да. Ти, Младене, съгласен ли си да се ожениш за Ивана? Да. Сватбения марш започва да звучи. Сега искам да се целунете и да се прегърнете. Прегърнете се и се целунете. Аплодирайте ги! От днес нататък вече са семейство! Моля родителите след това да дойдат при мене, за да се запознаем и да уточним подробности около сватбата. А пък вие гледайте ни отново всяка събота. А ако искате да участвате, елате в новата ни зала на улица Цар Самуил 32, за да участвате в детското шоу "Кой е по-по-най". Всяка събота 10:30 влиза в залата публиката. Следващата събота обаче не идвайте, защото... Не, всъщност, проверете все пак в билетния център на НДК. Аз съм Енчо и ви казвам, че много ви обичам също така и ви целувам за довиждане. Ще се видим отново следващата събота! Ние търсим